През 1850 година избухва едно от големите въстания в Северозапада, което обхваща Ломско, Белоградчишко, Кулско и Видинско. Въстанието се ръководи от Петко войвода, откъдето идва и името на историческата за село Градец битка – Паша Петкова Размирица. 173-та годишнина от кървавите събития започна с заупокойна молитва, отслужена от отец Григорий. Организатори на тържественото честване са кметството в село Градец и местното читалище Просвета. Тук 316 човека, които са преводени от Паша Петкова войвода, от Грамада – тук са обесени, там имало едни брястове. Тук са избесени, избити и самият Петко войвода на другия ден е заловен в самите клони на дърветата и закаран в гар Бекир, където почива. Днес честваме 173 години от това въстание и затова почитаме подвига на тези въстаници. Тук е имало и хора от града са участвали. Че слава на тези хора, на тези герои, които са загинали в свободата на България. Те са едни от първите, които са дръзани от турското робство, от турските робители, за да се освободим наистина от това тежко робство, тези тежки окови. Гибелта на въстанниците и тяхната саможертва бе почетена с едноминутно мълчание. Нека подвигът на загиналите да ни изпълва с гордост и винаги да помним, че тези смели хора са дали живота си, за да живеем ние в по-добър свят, каза кметът Илия Томов. Паша Петкова войвода е водил от въстанието, той е тръгнал от Хайдук Чишма, там е бил сборния пункт и тук в Градец вече е отушено, за съжаление, не е успяло. Тук е имало много такива мелници по реката и целта е било да бъдат презети, защото от тук се е взимало брашно за турския гарнизон. Това е било една от целите, но явно не са успяли, защото не са били добре въоръжени. По традиция, честването се провежда в местността Драката, където са се водили сраженията. 316 четници биват избити или обесени край брястовете в Драката, а една от легендите разказва, че дърветата били изсъхнали, тъй като били напоени с кръвта на загиналите. Тук са изклани над 300 въстанник. Едно време тук имаше едни големи дървета, които изсъхнаха, едни брястове, и драки, едни храсти, затова името на драката се нарича благодарение на тех. Тези четници, идвайки тук, решават, че по долината на река Тополовец тук е имало много воденици, от които се е мляло брашното за турския гарнизон. И че като спрат хляба на турския гарнизон, турците ще дойдат, тук ще се водат битките и нали, те трябва да надвият каузата, за която са тръгнали. Независимо, свобода, но най-вече това е въстание за равни свободи и права за пръв път на раята, която Гюлханския хати шериф от 1837 година Европа, нали, кара Великата порта да вземе и да направи някакви подобрения за населението в Турската империя. Тогава се обещават първите оземляване на раята, първите училища, първите църкви, знаете, да не са по-високи от турчин на кон. Всички тези неща остават някъде в битието и не се изпълняват повече от над 10 години. И за тази битка историята ни учи, че се крие предателството. Защото там по Баира са докарали турците тук и те буквално ги удрят в гръб. Били са около тази чешма, защото това е било място, където са могли буквално да намерят поне вода за себе си. Казват, тук тази махала още не е била толкова близо до тази местност. Казват, че долу на сарая, в долната част на селото, там е бил Баши Бузука, там са били и само идвали и казвали, заклахме толкова, поводохме толкова, обезглавихме толкова. И самия Петко войвода, който е бил водач на тези последни въстанници, се бил качил на един от брястовете, но видяли го, свалят го отдолу и оттук започват първите заточеници на Дияр Бекир. Това е в нашата българска история, оттук тръгва от това въстание. Въстанието за онова време е било едно от най-добре организираното. Сега даже големи историци го признават.
Но дядо Вазов е роден 1850 година. Ако беше по-рано, ние щехме да бъдем тази априлска епопея. Гости на церемонията бяха заместник-кметът Светослав Скорчев и секретарят на община Видин Емилян Енчев, който поздрави присъстващите от името на общинското ръководство. Това е едно достойно дело, Паша Петковата Размирица, което ако имаше своя Захари Стоянов, вероятно нямаше да бъде много по-различно в нашия фолклор от априлското въстание. Да, така че ви благодаря и вярвам, че това ще остане и ще пребъде тази почет в следващите поколения, защото тези хора, ние сме тук, защото те са дали своята жертва тогава. Иначе България може би нямаше да я има. Една българка също остава отпечатък върху историческата памет на село Градец. Това е баба Йона Първянкина, която като дете помагала на родителите си в грижите за ранените в сражението. По-късно тя била наградена от цар Борис III с грамота и орден за храброст. Тези хора са били знахари и като чули, че тук, нали, се води сражението, има ранени четници, дошли с волски кола и ги откарали до тех, за да ги дадат помощ. Тя била мъничка, 5-6 годишна е била по това време баба Йона Първянкина, но след събитията, нали, тя вече като млада, като възрастна жена, нали, царя награждава. С Бдински полк имаме снимки тук на откриването на тази плоча, на това паметниче, което седи, и понеже те умират от раните си, не са успели да им окажат помощ да ги възстановят, са ги погребали в собствения си двор. Има данни, че в дома на баба Йона Първянкина на път от Сърбия за Румъния е нощувал Любен Каравелов, а по непотвърдена информация, дома и за кратко е било убежище и на апостола на свободата Васил Левски. Йона Първянкина имала 5 дъщери и 2 сина, като един от зетовете й се качва на първото и последно пътуване на кораба Титаник, след което никой не чува нищо за него. На възпоменателната церемония присъстваха и потомци на смелата българка. Дете е била и когато е станало това събитие, и тя е тръгвала с кола и волове да кара сено нарочно сама, за да дойде да види дали е имало живи войници, защото е чула за тази касапница тук и е искала да помогне на тези момчета. Някой от тях ги е вземала, заравила ги е в сеното и по пътя тук на края селото е имало жандармерия, се е спирали да проверяват къде отива, какво, но тя успявала да излъже. Сама жена съм и така минавала с тях. И доколкото знам, имало е между тях ранени, явно тежко ранени, но тя не е могла да ги спаси. Те са умирали докато ги е закарала и там ги е погребвала в двора, в нашия двор, родния, където сме родени всички ние. Бабата казвала още, че Любен Каравелов на път от Сърбия, като е бил в техната сръбска омладина, даже сме го учили по история, че е бил затворен около 8 месеца, че бил умешан с това и като го освобождават от там, на път за Румъния, те двама са били, Каравела са му викали на Каравелов тога, е преспал у нашия дом, защото дядото на тая баба Йона, мъжа е от Неготинско, от Прахово, и затова нашата фамилия Първянки, би трябвало Праховянки да се казваме. У ние хора са го насочили при сърбин, тук да пренощува, и другия ден вече се продължили за Румъния. Честването в местността Драката продължи с програма, представена от мълчуганите от детска градина Чучулига и танцовия състав към читалище Просвета в село Градец. Аз съм българче и силна майка мене е родила, с хубост и блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, пълна радост е за мене. Аз съм българче, свободно, в край свободен аз живея, всичко българско и родно, любя тача и милея. Аз съм българче и расна, дни велики славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. По традиция, церемонията завърши с празнична заря и с апел към младите. Пазете българщината!